И липсват половината ни хора. Ами да, това е лошо. Идвайте. Знаеш как, ако идват. Ладно се събера. Иво, къде? Спел само матеца, рули ма бият, у въздуха пада такова. Е, ела върху нас, Йор. Ти къде си учи? Четири човека няма. Нямаме. Айде да видим кой ще каца. Бавен... Какво прати там? Е, вие с бързите малко, бе, лесно. Ама то всички могат, инвайтна. Да бе, да. Турмале, бързо идви тук. Няма ли варлога, бе? Много съм на мен. Ето, пускай. Кой е самън? Торнблейд. Ех, майка, теба. Ето го е. Ай, кацай, бе. Стамина. Цъкайте на стамина. Сумона. Цъкнахме, бе. Стамина. Опа, моето. Тя са баци чуд каква си. Ариде! Цъкам си талантите. Я бъфне тебе, бавен, бъфни и форт. И на двете групи. Да, и така, ако случайно някому трябва нещо. Интелект, да. Имаме и маса. Интелект имат всички. Само Иво няма, но той умря. Майка му да е бърка с това. Кареш да ми си го. Що ни кацат? Що се помяри? Ела ти тука, не се пръсвайте. Къде отият ця? Скула, какво прави там? Е, как? Интимидейтвам ги. Може да ма само не те сега. Е, сега се дигам. Да. Десперанца. В момента да, не пускай. Кажи къде зареждаш да се дигам. Зареждате ли го? Да, да, аз камонваме. Ми аз кликнах, май. Прие ли го? То няма още. Дай пак, да още веднъж давай. Ти предизвика световна война. Така трябва да бе, трябва да има респект. Те са при нас, не бой се, няма кой да те убия, даш. Те се оплашат от толкова съмани на варлока, бай давай. Бати ти, като видят някакви самони, че такът постоянно според мен, няма да има готино. Аре, изливай. Не, никой да ни... Не бе, вижте ги е бам, бе. Те не могат дисмантнат. Маняк, взели го е. Не бе, то няма, ама аз дойдох. Елата топна поне. Ела върху звезда. Не правете. Дай само един триш. Триш не е там. Триш. Ама не, триш си легна, май. Как да е, май да е. Поизпусна най-големия фън. Ма откъде дойдоха тия хорди, бе? Бате, оп. Мушите реши да ги пребива лоу левел. Назад. И ти я пуснаха и драмс даже. Ааа. Назад. Става в... А, Триш е тука, бе! Маймун умръсна, къде се криеш? Маняк, ай сте, купрайте отпред сега! Купрайте там! Това ти е тука на другия край, те ж го... Марик, во седим тука, няма ги бил? А, бе, Торн! Стой ти, казвам, бе, брат! Дайте го се моля на Триш, бързо! Колко пъти кът ни приема? Бързо... А, добре, извиня. Те ще дойдат лека по лека и лати. Миджа. Виж го е, май. Колко пъти? Ама остави ти го да умре, лати тук, бе. Колко пъти ви казах, май? Те момчето не е в Дискорд, какво да му казваш? Ама ви всичките сте там. Ето тук назад, те ще дойдат, бе. Ама кога ги чакаме, те са на половината на назад. Дайте да пробваме пак да го дигнем. Като стигнем там и ще ме убият. Значи още въздуха сме на 50%. Не, стойте. Стойте, половината са 5 човека. Дайте пробваме пак го само. По гаргите. Махни се от там, бе, ма. Е, пак той. По гаргите всички, на звезда, пак още веднъж. Ч...
ще ходим ли? Какво става? Сто гарги ти. Само не ти си маунтове. Колко човека имаме с бавни маунтове, никой да ни мърне. Аз съм сбавен. Друг. Ивака друг. Я съм сбавен маунтове. А, Даш. Те са малко отворете. Не бе, маса дигнаха. Те? Да. Дайте стами. Махнете трещ от втора група и сложете турна. Нищо, бе. Сега знаеш какво ще направим? Падна дагера, човек. Кач пара. Не чакай, сега ще видим какво става тук. Така. Стой така на куп. А тия не са ли 6 човека? Нека падна. Слушай се. А Даш, може ли да заключиш това? Паладина. Маняк. М? Да. Слушайте ма сега. Аз тръгвам. Аз съм с бърза маняк. Може да напи и бобовото, бе. Тот по-обреден си уха без от това. Мейджа да изтрим. Направо с хероизъм и на бомбите ще ги взем. А, трябва ще идва ли поста? Не знам. Чакайте, аз тръгвам първи. Кои са с бързи? Мейджа, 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 мейджа. Мейджа, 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 няма айсблок. Мейджа е долу. Ай, ще ви бам, курви! И затова можеш да не скочим. Фларо, как шотна да еба, путката ти майна да еба. Добре, че стъннах паладина, много хилвата еба. Те с майни мога да се вземат сега, те от ангела ще се вземат. Някой не дойде ги. Ами аре ги гръбиме на гробищата, бе! Да, да, къде ги гръбиме. Ама не, те ще се малтнат. То гробищата са под нас буквално. Ще да проверя. Е, тук са, къде съм аз. Един са зе. То Варлока май има собствено. Давайте се ксикне само, нищо друго. Чак, чак, аж пази, пази.